Здравейте! С това видео вие ще се научите как да вмъквате звук във вашата презентация и как да анимирате преходите между кадрите и вътре с поведението на отделните елементи в слайдовете. Това са действия, които се правят в края на оформянето на една презентация, тъй като ако се стигне до нова промяна на местата на слайдовете, на елементите в слайдовете, тази промяна ще наруши настройките на звука и на анимациите. Също така поставянето на хипервръзки в слайдовете, бутончета за връщане към съдържанието, също това се прави в края на оформянето на презентацията, за да не се наруши нещо, ако отново има промяна в местата на елементите. И така, ако искаме да вмъкнем музика, звук в нашата презентация, трябва този звук да е съхранен като файл в папката на презентацията, след което отиваме на менюто вмъкване, звук или видео, намираме съответно звука, посочваме го и го отваряме. Ще се зареди иконка, която показва, че имаме вмъкнат звук, можем да я преместим и нека да стартираме звука. Ето го от слайдшоу. Да видим дали ще се е вградил. Изчакваме. Започва музиката. Кликваме за следващ слайд, но в следващия слайд виждаме, че музика няма. Тоест, това е начин да включим музика, ако искаме тя да се изпълнява на конкретният слайд. Ако искаме обаче музиката да върви през всички кадри, трябва да използваме друг подход. Изтривам тази иконка, за да няма такъв начин на вмъкване. И ето този инструмент тук отваря преход между кадрите. Една от характеристиките е звука между кадрите. От тук отиваме на друг звук, намираме звука, който искаме, отваряме го. Така, за да се повтаря на следващите слайдове, трябва да насложим ето тази отметка повтаряне до следващ слайд и да го приложим върху всички слайдове, ето по този начин. За да проверим дали на другите слайдове този звук е приложен, ето кликваме на трети слайд, виждаме, че звукът е наличен. Кликваме примерно на пети, звукът е наличен. Можем да го тестваме отново с слайдшоу. Изчакваме да се зареди. Тръгва музиката. Минаваме на следващ слайд. Така нататък. Сега, за да анимираме елементите или преходите между кадрите, трябва да използваме отново този инструмент, преход между кадрите, за да поставим конкретен преход. Примерно ето този. Можем да го поставим на първи слайд. Ако искаме той да бъде върху още други слайдове, трябва чрез натиснат клавиш Ctrl да маркираме и други слайдове, върху които да поставим този преход. Така, ако искаме даден преход да бъде върху всички слайдове, отново прилагаме прехода върху всички слайдове. Когато искаме отделни елементи от презентацията да бъдат анимирани, примерно този текст да излиза по някакъв начин, този текст да излиза по някакъв начин, трябва да кликнем върху даденият елемент. Ето в случая този текст. Отидем на инструмента анимация по избор и тогава след това плюсче можем да добавим ефект. В случая има поставени ефекти. Ако не искаме нов ефект, с този плюс
отваряме вариантите на ефекти. Съответно, категориите ефекти са във връзка с това ефекта да се появи, когато влиза елемента, когато искаме да акцентираме върху него, когато искаме да излезем или някакви други елементи. Съответно, това са различните варианти на основните елементи. Така. И тук, примерно, правиме така с правоъгълник. Виждаме как се зарежда този елемент. Тук настройваме дали това да се случи при щракване на мишката или след предишният елемент, или заедно с предишният елемент, и съответно посоката на къде да бъде на анимацията и за колко секунди това да се изпълни. По същия начин трябва да обходим всички слайдове и всички елементи в слайдовете и да приложим конкретни анимации към всеки един от тях, според това какъв ефект искаме да получим. Благодаря ви за вниманието и лека работа с LibreOffice Impress.